Ало, какво става, бе? Нищо прибирам се ти. Да, свободен съм. Добре, направо се видим пред университета. Добре, до петник съм там. Хубаво. Айде. Аре бе, човек, какво става? 15 минута чакам. Справо се за това. Ама аре бе, човек, чакам тази, сега се подбирам. Айде, тръгвам към тебе. Какво става, бе, човек? Какво става, бе, батьо? Знаеш какво става? Какъв е този знер? За мен има ли? Мога ти дам да се ръвкаш, ама само толкова. Що? Не знам. Дай ми кажеш, бе. Не знам, аз искам да вървим на някой тика да правим нещо. Айде натам, па ще го измислим. Айде! Бе, маняк, дай да пия малко яря да ключме. Дама, че това ще е, бе. Брат, много ми стоя на ръцете, като цял тази водка е много студена. Искаш да пробваш? Искаш ли? Брат, ти не разбрали, бе, той ще как мислиш, ще озвал на дъното. Чай да пиме, те Айде, са бе! забрали. Айде, добре, ма къде ще ходим? Няма, ще мога да някъде. Ще те сме на морската, дай вървим към морето, да видим какво става. Айде. Айде! Този Ерян е много гърмежен направо, не знам как ги отсилваш всеки път, най-хубаво е тя Еряни. На центъра се намират фритоинто 5 пътечки нагоре. Най-добрите между другото. Записвам си, брат, трябва да си водят и в пирчета. Мен да знаете, един път се живее или един път се умира, всеки ден се живее. Айде, браво! Ще я знам, брат, тук кефен те или по-надолу да ходим? Брат, много добре видно, не знам. Да, бе, ма той е малко тъмно, айде да слезем надолу. Айде. Каква хубава гледка, а? Слушкаш? Ще почне, ама да я знам малко вятър тук студено ми. Да знаеш, да лосно е пак. Стети, ама... Кажи, какво става по тебе, нещо? Оставай, ната му остай. Пари нямам, бе, трябва да плащам. Кое му е хубавото? То не казвам да е хубаво, да я се напим да ни стане едно хубаво, бе! Айде. За доброто старо време. Пивай. Иначе много хубава гледка е. Да, айде. Ей, кога сме най-зле? Ей, да сме. Сей, те да сме. Ти хубаво да не с тази водка, ма сега как се прибираме? То... О, 5 часа и няма плани миграцка. Няма ли случай? Не бе, остей ще паднеш. Ела да ходим напред по пътя, Абе, да се надяваме да си фаним пътя за вкъщи. Айде! По-търмък Айде, никой не е по-търмък, дай да си ходим към вкъщи, да не се разправим пътеките. Остава, бе. Бе, колко часа бе, маняк? Ей, то си идиот, бе! Митко! Бе, телефона съм си изгубил. Митко! Бе, какво ще прави телефон? Няма Митко къде... Митко! Какво правиш тук, бе? Бе, добре ли си, бе? Добре ли си, бе? Бе. Хайде, ела. Чакай, да, искам да пия. Пиво дай! Ела, осте, ела. Чакай, аз съм леко. Ела, бе! Не мога и сам, Айде, дай ми бе! двете ръце, ела. Леко! Айде да се прибираме, че... Чакай да пия. Айде, че стана 6 Абе, часа. вода, На бе. университет съм от 9, след 3 часа трябва да ставам. Айде, моля ти се. вода, бе. Айде, после ще пиш. Айде. И да знаеш, и тук има едно завойче. Малко... Ей, ще да падна аз. Малко по-внимателно. Леко! Ама малко по-полека ти казах, бе. Без дрих са от младо купуване, бе. Не са за един път. Ай, ставай, бе. Не ставай. Айде, трябва да... Какво се занимавам с тебе, бе? Чакай, ще те убия и сега идвам и аз. Мога да го чакам повече, човек се вече 2 часа и половина трябва да ставам за университет. Но не мога го оставя тебе, бе. Кто се е видял, че няма спя? Аре, Митко! Ела тука! Какво е, Митко? Митко, моля те, човек. То хубаво, ма приятели сме, не трябва да те. Ай! Трябва какво ти има да се справим взаимно. Ела, че мога, дай ме една ръчка. Опа! Айде, приберем се към къщи. Аз ще изпратя до вас, и са при... Я ще те изпратя. Ей, кой ни почестивахме, бе? Не ти, бе. Искаш ли ти да не поем между другото? Ей, ти цялото е морската. Ей, тук отивай там чак на Далайна между другото. Ама то там е край брежната, скоро бе простим. Трябва. И се намираме, ей, тук между другото, пък живеем и тук.
Има още около 30 км в минути обаче. Мръдна ли? Ти пресмърнахме и се бяхме на там. Айде, пърна, давай. Айде, вари, много се застояваме. Какво ме питаш за всяко нещо, кой? Сега ще ме питаш и ти електрическо колело, кой е сигурно? Не, Пепе, къде да съм да сяда? Не, Ай, стигнахме ли вече му? Това майката, 5 минути. Спокойно, 5 минути сме там. Абе, Изкачваме подеза, качваме се, пръщаме до къщи. абе, ти 5 минути, 1 час душам, бе. Давай по-бързо, само ме лъжиш. Този път е наистина. Само ме лъжиш, Повярвам, бе. този път е наистина. Абе, какво Ей, да тук ти живеем, давам, бе, айде, Не стига, искам, бе! бе! Още малко стане, тук не го ще достанем. Честно. Честно, бе. Давай, Айде. Ео, казах, че съм тук, вече стигнахме. Айде, взе. Тук асансьора. Няма да оцелим вече. Обаче, брат, в другата стая спи. Трябва да пази малко повече тишина. Чули? Чуй, не го потъж и пазиш тишина, чули? Айде. Ама айде, обещаваш ме, нали? Съпуй, съпуй. Става, момчета. Ясно. Петлица. Хай. Чакай, аз трябва да се обаря. Брат, чакай.